Здравейте, това е нашия клип. Здравейте, потребители на VBOX серия ми YouTube. Това е Ники и Моника. Оцеляването. Епизод 2. Да, продължихме оцеляването. Както ви обещахме, когато свършим Това този оцеляване. епизод, това оцеляване ще... Нали, разбием се малко той. Аре бе, той копче, що пак само го натиснах и става мръдна. Да, и той видео пак ще лаги малко. Поне не като миналото. И добре, къде ще ни къщата сега? Ти си го развалила. Не бе, честно, само го бутнах. Айде. То мишката пак ми е бъгната. Примикла. Нали знаеш, че на видеото не се вижда поне. Сигурно заради той. Идваш? Мисля на някой от тия плани. Там взе работите от... Абе, взе ги бе, аз не се съмнявай в мене. Нали път забрави торчовете. Те ни трябват бе. Ай, ето си. Взе го. А не ти го взе. Още едно. Взе го. И ще го фърля и на база, че няма да падне кокошка. Оп. Да, знаех си. Чакай, Ники, яваш в инвентара си, имаш ли тиква? Не, тикви не се минава. Май те са изгорени. Нали? Да, преди да почне клипа се фърлих в лавата. Казах, ще го скоча и айди бам в лавата. Значи какво тикви? И ти имаш една тиква. Да, при тебе. Пъмпкин. Да, аз пиша бавно, да знаете. Пъмпкин. Какво? Ами пъмпкин си? Сигурно ти са само твоите айтъми. Ех, че влади. Тук трябва да напиша пъмпкин си. О, стига де. Не мога да се кара. Ето и пъмпкин. Иши. Пъмп. Еврика. Ще вчеруха бе. Да, то не мога да си вземам. Трябва да съм е тук. Е тук трябва да съм. Аре бе, къде си бе? Мижливи псидове. Война на срани, къде са бе? Иги. Еврика. Така. Типа Моника. Това. Това днес ще баим. Да. Майко, колко съм си изхъпила лопата. Колко? Иха. Моята едва. Викам да тръгнем ей натамка. Не стигаш да се изкажам. Къде? Да, това е слънчоглед. Така изглежда. В миналия епизод щяхме да ви го показваме, ама не сме. Защото всички са виждали слънчогледи. И сега ще ви покажа. Тука. Ето го слънчоглед. И така изглежда. О, крави. Къде бе? Не, цветя са. И малко овце. Явно и в това видео ще лаги като къс. Нике, ти нали знаеш, че това да се го гледа в училище?
Самир го е пуснал от телефона си. Да, и какво? Радваш ли се? И какво бе? Днеска щеше да идва един приятел тук, един съученик щеше да играе с нас, обаче се оказал... Мързи. Има две къщи. Значи едното му е апартамент, другото му е къща. Той има смотан комп. SD картата му трябва да се вземе от телефона. Или там, каквато е карта. Трябва да си намери телефона. Да, който му е в другата къща и го мързи да отиш до там. Където е на 50 метра от тях. Да, че и по-малко. Защото не иска да го намери. О, зайчета. Да, тека в зебри. Но утре може да дойде. Може да не дойде, защото има мързеливец. Не може да дойде, не се да. Мързеливец номер 1 в света. Няма по-мързелив от него. Къде учи? И зайците бягат като ги удрям. Те са малки, какво ще се дадат? Откъде да знам, че са малки? Че едни са по-малки, други са по-големи. Не ги забелязвам. Всъщност аз даже копчето и се едва ли го изпълня. И освен това, какво викаш в миналия клип, той ще бъде супер научно популярен друг път. Кой? Клипа вчера така каза. Ти го каза. Ти го каза. Каза, няма да правим клипа супер научно популярен. Това каза. Подобно. Какво означава супер научно популярен? Защото има наука в него. Това е. Никаква е такава шарена. Сега се ползва тази шарена. Шарена? Какво е шарена? Казах шарена! Шарена. Той не се прави на важен, момченце. Тебе. Аз съм по-важна. Бахте не споделяме като стълбички за нас. Нали? Очи ми лаги. Майко, аз къде се качих? Къде? И аз съм тук. Крипърче. Айде, нашия приятел. Вземи кола, аз ще убия крипъра. О, не, чай, трябва да ям. За какво не е кол всъщност? Видяма! Дай ми пържоли, че съм гладна, моля ти се. Чакай да го бия! Гръмни, малайно! Убихме го. Дай да ям една пържола. Ети 5 пържоли. 5. Искаме една, бе. Карай. Да не ми искаш храна повече. Те са 5, са 4. Ма карай. Същото. Пък аз го казах. Сега като аз казвам същото и ти ме копираш ли, бе? Какво копие, бе? Като казвам същото, я му лъквай. ти казваш същото. Я му лъквай. Ти много се учиш, бе, момче. Я му лъквай. Ето тук има още Я му лъквай. Ето тук има още Я му лъквай. Я му лъквай. Ето тук има още малко Я му лъквай. Ето тук ще го заоградя да го убереш. Го убера. Да, ти сега... Аз чупя едно блокче 5 минути. Ти сега ще кажеш, че Кола ще ходи на сватба. Що? Ограждаш го като не знам какво. Мисля? Дърг. Прасенца. Аз го чупя той блокчето са... Аз де си пуснах меча. Къде ми е меча? Няма блокче, бе. Не, аз си оставам той. Той ако се е щупил, чао. Знам за какво. Искаш да обера XP-то. Благодаря! Моля, нищо не искам от теб. Въй, къв равин. Да не умреш, бе. Да, но... Да умреш. Аре, щупи се, бе, космо там. Искам да го рестартирам.
компа. Що? Защото тогава май ще заработи. Чакай, я излез. И за една секунда. Аре бе! Че така много екстремно. Сега трябва да слезам надолу ли? Ами да, слизам надолу. Абе скачай бе, няма да умреш. Скочих от 4 блокчета и не ме вземе демидж. Яко. Даже от 5 май. Колко пъти да чупя блокчето бе. Тъй. Къде сме? Навръх мъди. Контакт е бил за един предател. Да, ако някой знае какво е това. На къде ще ходим? Чакай да си вземам това. Ай, човек, що бараш там? И барам. Сега хората го виждат. Да, знам. И? Проблем? Да. Трябва да споделяме тайната секретна програма. Моя, какво е? Не знаеш, че това фаща част от екрана ми. Да, знам. Е, тук има още кол. Пука ми! Защото вече имам 38. Само показвам. Трябва да си читна кола. Има стак. Да, бе. Не бе. Добре да имах по-малко от стак. 32, айди. Бая с ръка. Тъмно железно. Папа. Аз няма да се мъчиш с телепортна. Аз съм по. Аз съм най-важният. Кът тебе. А когато кажа нещо и ти кът тебе, да не си мислиш, че аз съм топчица. Добре, че топките, нали? Топки. Уния топки. Да, е тя. Зеле. Поне на емоции. Мен ще ме усилми. Тя колко пъти пада? 3, 4. Цветя, лилави. Ще си направим булички. Започвам тези булички. Ами тъй, защото ми харесва. А мен пък ми харесва. За първи път виждам такива, ако не знаеш. Ами на Survival имам предвид. Значи това трябва да бъде. Ако някой го е притеснал отстрани. Май. Кое бе? Добре си бе. Що? Нямам по-голям мързел от Мартин. И намерих крави. Въй. Само 3. Не чупи сметча, момченце. Много си зле. И защо не? Бах ти многото кол. What Аз и на такъв байлм си направих къща. Тоя байлм и за къща ми е най-развитата на оцеляване. Най-каква? Развитата на оцеляване. Она с диамантините блокове. Аре май XP. Каре май XP. 5 години убиваме на крава. Първият дървя. Кой левел си? И аз съм 6. Аз го направя. Да се гръмниш. Колко кожа имаш? Не знам. 4. 6. Ще се направя 10. Не, експито и мое. То те беше малко. И как гре към джъмп. Там дета ми ще ми лаги и ще падна. Виж ли тя ще кол? Въй, къде?
И там. Казах, че ще падна. Въй, наистина. Ръка ми той е хубав. Як. Много е тъпо. Ендерман! Къде бе? Виж ми екрана. Въй. Ще го гледам. Optifine. Да. Ендерман. Само да не се обърне. Ще стане лошо. И държи някакво блокче. Аз съм про. Тук нещо се чурка във ъгъла и някъде се телепортира. И аз съм, виж, имам Optifine. Някъде се телепортира. Его. Къде? Защо го гледате? Въй, лайно. Добре, аре, къде ще ходим? Айде в голичката. Гуличката ли? Оня, бе. Мъгъ, писна ме, да снимаме Wildcraft. Казах, когато приключим това. Не! Ники, ти много. Хората ще не намразят. Доколкото не, че не гледат много. На теб е лесно, че на теб не ти лаги. Имаш късмет, че не ти лаги. Благодаря за дървото. Аре, тапак. Ако не е взето. Знаеш, кой ще направим хубавичка. Ще ми дадеш ли крафтинга? Направи си. Голямото чудо ще си изхъбиш вече едно дърво. Аре, бе, стига си ми го вземала. Щига. Много съм зле. Това каква е, бе? Магента дори. Магента. Боя магента. Бич. Масово строителство. А на мене бич марта. Втори път тя не иска. Аре, бе, да играем в сървърите. Няма, бе! Човек, сега хората ще ни намразят. Никой не прави така, трябва да се довършим сериал. Сериала, сапуна, точно. Не съм взел нищо. Да, вземе го. Взех ти, аз лайното си взех. Да, нали е кафяно. Аре, бе, вземи 3 сърца с твоя мирзлив меч. Или бразва, каквото е. Там. Едно дръвче, трябва пипиляр пъти. Ендермана си носи купче дърт. Чули го? Да. Ама убиеш! Ами ти какво ме телепортваш? Аз си вземам даро и... Ами ето, вземай си. Ама ти какво ме телепортваш? Ова, за кеф. Пожар! Знаеш колко ми пипа? Изобщо. Ай, този клип да е 20 минути този път. Що? И защото така ми каза баща ми. Не те го казаха половин час. Не, 20 минути ще е. Е, как го направим? Друг ли ще правим? Да. В същия момент. Ти какво е там? Защото и без това клипа трябва да е 20 минути. Да, тиквичка. За тикви бай. Ще направиш тикви 01. Вече имам 2 тикви. Колко няма повече. Да знаеш, че си сменя скин на диамантен крипър. Що? Скоро. Вау, не сме на същото място. Скучен. Мъзъкам сега. Друго Напред има ли нещо изобщо, бе? Еврика! Николай! Да? Някокале! Да? Що не направи, бе? Човек, тук има кучета! За какво ти кучи, бе? Що си... Що не включи таблета, бе? Но си зле. Не съм! Включи го! Не се прави. Как? Лесно! Той лесно се включва.
Къде? Кой бе? Аре, как по толкова близо дървото дори? Ай, Върху нея, върху лавата. Добре, къде е пускаме, бе? What the fuck? Как може да изгориш, бе? Шифти. Резултат 75. Ай, телепортвай Аз се. си помня, ай тамече. Много бавно. Исках да напиша Гане 1. За какво? Ваше режиме. Аре, бе, бах ти бъгнатото. Простудя на едно просто място. Добре, значи, са. Имах 100 милиона война. Имах... Чакай, не стана си ли, че имах много яки неща? Имах един каменен меч. И хачи яко. Имах... Минаха ли? Айде, спираме клипа. FDS.